И здравейте хора, аз съм Bestman BG и днес съм с Ивчо, Ивайло Владимиров, един мой приятел и ще снимаме на CS. Здравейте! Здравейте! Тук има и един непознат човек, дето играе с нас. Хора, тук влезна в сървъра на Ивчо един Монтана BG, некъв непознат. Аре бе! Не, ще умра. Какво? Провали си. Уф! Некакво игра добре на CS. Така хора. Заложиха бомбата. Не. Оп. Чек. Тук е. Не, убиха ме. Ивчо. Убих го то. Не го бех видял. Ето тук е зад кашона. Набей, Ивчо, къде си? Но нека. Не, загубихме от терористите, хора. Какво се прави? Ние нарочно сме трима, е така, просто нали, защото ботовете са по-слаби. Искаме да играем трима срещу шестима. То го мислихме 2 на 6, ама дойде и този човек. То 2 на 6 ще да бъде много трудно така. Да. Некой... Аре бе, човек бе, как ще ме убия до бати? Искам да се оправя на CS и да ги мачкам като преди. 0 кила, 0 точки. Тръгваме. Претърсвам тука. Опа, Б. И аз това си мислих да кажа. Оп. Аз се кача отгоре, защото тук е опасно. Горе ги дебна само. О, то всички сме избили, бе. Да, Ивчо. Браво. Един се опитва си бомба. Тук е чисто. Опа. Тук са. На Б? Прикривайте! Няма никой, спокойно. Добре. Така, хора, си вземем една гранатка. Да си имаме. Не знам дали да бъде дълъг или кратък клипа. Ще видиме. Аз съм... Не, бе. Как се прецапа? Победиха ни терористите. Така.
Некой има снайпер. Трябва да се разделиме. Аз отивам на... Добре, аз отивам на Б. Май са на Б, като ви гледам, със сигурност са на Б. Ти ги изтрепа всички. Само набързо, че видя, да не са ни измамени. Не бе, тука са бе! Аре бе, че как ще ме убиеш бе? Аз почвам да игра сериозно вече. Просто хора, то така става, като много време не играете в CS. Чакай бе. Аз съм... Ивчо, то те напсува. Чакайте бе, некой ми звъни. Чекайте, аз съм АФК. Ивчо, то Монтана БГ те напсува. Каза ти и тапанар. Що го обиждаш бе, пич? Ало? Добър ден. Ето, бъркали сте номера. Тук няма никаква Людмила. Хора, сбърка номер. Аха. Ивчо е АФК и в него са надеждите. Но той умря. Какво бе, Ивчо? Не знам. Въобще не знам. Нищо, случва се такива грешки. Довиждане. Какво бе, Ивчо, некъв е сгрешил? Абе, некъв господин и ме пита някаква Людмила. Къде е някаква Людмила? Там е някакъв номер ми каза. Някаква Людмила. Това Людмила. Ма голям ли е някакъв? Даже май беше госпожа. То тук да. Номерата ви да са почти едни и същи. Не знам, не бе, аз се чудя какъв по-номер такъв на 359. За какво започва? Ивчо, то ни напусна. А ти снимаш ли? Снимам, как говориш с непознат номер. Не, сега ще го убия. Остави ми го! Ох! Ти ли си взел това оръжие? Да? Това е много добро. Да. Не мисля да си го нещо. Хора, мислиме още малко да продължиме с клипа. Да разцъкам още малко CS. Толкова Майнкрафт, почваш да забравяш този CS. Има само един човек, който играе много Майнкрафт. Ицо. Не, друг е. The Soul Gaming BG. Не, аз приятел. По-точно по-към моя род. Аха. Антонио Велков. Да. Чек, тия братя, Антонио Велков и Иван Велков са братя. Чек, те са много различни. Един обича CS, другия Майнкрафт. Веселин. Да. Един обича CS, другия Майнкрафт. Именно. What? Ивчо, тука са е. Не на Б. Да, точно. Идвам колко мога по-бързо. Видяхте убийства. Няма успеем. Трепаха ме хора, просто не съм добър на CS, защото не съм играл много време на CS едно шит. Сигурно... половин година... Не чак половин година. Половин година, бе.
Да, знам, 3-4 месеца не съм цикал CS. И повече. Защо отиде там на Майнкрафт? Как мислиш? Пушвам да цъкам други игри, Майнкрафт, там, Лига, Clash Royale и то. Не ме убивай, моля. Не дей. Не бъди лош бот. Много съм станал слаб, признавам си го. Еми, потренирате. Това беше добро. Пчела, ела, че се ме отрепат. Аз не съм жив. Диди, това беше добро. Лошото е, че ни водят с... Да, трябва да изравниме. Сайфчо, трябва да изравниме. Аре се разделиме. Ти тръгвай на това. Добре. Аз стоим тук. Добре. Аз ще викна, ако има нещо. Добре. Да, за сега нищо съмнително. Не откриеме врагове. Добре. Така. Чува ти мини от тук отвътре. Аха. Залагат бомбата там, знам. Как ме видя, бе? Аре, стига, бе. Добре. Това ще е от клипа. Вътре да са хитни. И хора мисля това да бъде от клипа, дано ви е харесал. Ще гледам да се поуправям така малко на CS, защото съм станал много слаб. И да, хора. Чао!